И здравейте хора, аз съм Вили Гейминг и абонирайте се за моя канал. И така да започваме. Оно. Мона. Здрасте. Здрасти, как е? Откъде си? От Варна ти? Леве. На стрим ли си или? Не. Сигурен. Сигурен съм на 200%. Не ме лъжа. Не те лъжа. Добре. На колко си? 17. Ти? О, Варна, нещо такова. 09 съм. Моля? 09. Аз си мислех, че си 012. Какво? Аз си мислех, че си 012. 15 кава е. 012. Много мисли. А! А, не. Я се оригни. Що? Искам да се оригнеш. А ти не можеш ли ти да се оригнеш първо? Искаш ли? Дай. Браво. Не мога. Здрасти. Здравей. Как е? Добре. От кой град си? София. Аз съм от Варна. През лятото ще се видим. Чао. О, здравейте момчета. Кажи. Мара, брате. Бате, тук са много запити. Пак ми това. Охо. Здрасти. Здрасти. Как е? Добре при тебе. Супер. Да ебам мамата, как ми е такова? Тя чак от Охо. майната си не живи в България. Дали? Какво става? Да. Само сте приятели. Здравейте, момичета. Не. Махай го. Не мога, не. Оли, какво става тук, брат? Мара, Меси или Роналдо, брат? ти за кой си? Роналдо. Аз съм за Черно море, паце. Черно море. Добре. Леонардо Ди Каприо. Чакай. Какво ти беше? Мара? Ого. Как е? Не. Ого. Просто. Какво става? Трагично зле, брат. Еми, няма как. Мара, бе, братан. Какво става, дивак? Нищо е, братан, при тебе как е? Я чакай. Виж, е тук. Его, Ей, кой? какво правите, бе? Нищо, ти. И аз нищо, почувам. Какво? Почивам. Еми, аз скучаях. Що е?
Няма какво да правиш, бе. Искаш ли да ти дам едно предизвикателство? Зависи какво е. Така, имаш ли яйца в ходилника? Какво? Имаш ли яйца в ходилника? Не знам. Сигурно има. Отиди и виж. Да, има! Добре, отиди и си вземи едно яйце, счупи го на чашата и го глътни. О, Аре, това е чисто предизвикателство, братле. Добре, ще ти го начукам. О, братле. Не са. Ого. Чата, ще се направим, че съм замръзнал. Чат, това беше от мен. Надявам се да ви харесва това видео. Абонирайте се за канала. Лайквайте, споделяйте и шервайте. С камбанката задължително и лайк.